седмица над 20 служители на Държавното ловно стопанство Каракус в Дулово са освободени от работа. Според уволнените, новият директор Иван Гройчев изпълнява политическа поръчка да остави без работа кадрите на ДПС в лесничейството. Директорът от своя страна е категоричен, че доскоро в горския фонд в района са извършвали истински безобразия, на които той е твърдо решен да сложи край. Уволнените горски се оплакаха, че са подведени сами да подадат молби за напускане. Твърдят, че директорът ги уволнил политически. С тебе е край, вика, ти си работил миналите избори, вика, за друга партия. За какви партии, викаме, той всеки си има право на гласност. Бяхме принудени, изнудени след работно време да споделим отделно с молби. Иван Гройчев заяви, че е поел стопанството с много задължения, несъбрани вземания и неплатени с месеци заплати. Каза, че години наред той е работил като частна фирма, не без участието на уволнените горски. Честа практика е само да се отчита бройка на съставени актове и те се съставят главно на дребни нарушители, социално слаби лица с каручки и така нататък. А в същото време другите, които извършват незаконната сеч в промишлени размери и търгуват с дървесина, остават ненаказани, като има и категория горски служители, които доскоро са били принуждавани да си затварят очите. От силните на деня доскоро властващите и политици. Последните проверки в горите са констатирали множество нарушения на разпоредбите за извършване на планирана сеч. Разкрити са и 2 незаконни депа за дървесина в селата Черник и Водно. Материалите от проверките са предадени в прокуратурата. Междувременно инспекцията по труда не е установила нарушение на трудовото законодателство в стопанството. Уволнените заявиха, че ще си търсят правата в съда с помощта на синдикатите.